Ваше Святейшество, Ваши Високопреосвещенства и Преосвещенства, уважаеми господин заместник-председателю на Народното събрание на Република България, уважаеми конституционни съдии, магистрати и представители на юридическата колегия, уважаеми преподаватели, представители на академичната колегия, уважаеми дами и господа, скъпи Господи, за мен е особена радост да открия днешната премиера на книгата на доцент доктор Мария Кьосева «Гражданско-правен статус на Българската православна църква», която излезе буквално преди една седмица. Тази книга, този том от 906 страници е плод на нейните дългогодишни усилия, на нейните проучвания, на нейната упоритост, на нейните трудове през последните 20 години. Такава една книга, тя не се пише лесно. Това е всъщност нейната докторска дисертация, защитена преди повече от 10 години, през 2010 година, пред тогавашната атестационна комисия ВАК, която вече не съществува, но това още повече показва значимостта на този труд, защото мнозина от вас, които работят в научната област, защитили са докторски дисертации в този период, знаят колко трудно беше това. Този труд за него е характерен комплексен подход. В него можем да открием от собствено юридически въпроси до исторически въпроси от историята на БПЦ, църковно-правни и канонично-правни въпроси. Но неговата цел, неговото основно направление, това е, както показва и заглавието, което не е променено, това е заглавието на докторската дисертация, гражданско-правен статус на Българската православна църква. Смея да твърдя, познавайки от доста години доцент Кьосева, че този труд, този научен труд е теоретичната и научна основа за формирането на цялостната стратегия
за връщане на имотите, завзети от разколниците в времената на разкола в Българската православна църква от преди 10, 15 и 20 години, за което доцент Кьосева има твърде съществена роля. За нейната роля като юрист, като юридически съветник на Светия Синод на Българската православна църква, ще говорят, разбира се, и Негово Светейшество и останалите, които ще се изкажат днес. Това, което бих искал да кажа последно, за да дам думата на Негово Светейшество да отправи приветствие, където и да е била Мария Кьосева през тези години, било то като научен сътрудник в Института за държавата и правото на Българската академия на науките, и не е случайно това, че днешната премиера се провежда именно тук, в сърцето на нашата Академия на науките, било като юридически експерт в Народното събрание на Република България, било като юридически съветник на Светия Синод или като преподавател в юридическия факултет на Пловдивския университет, навсякъде Мария Кьосева се отличавала с своята компетентност като юрист, със своята честност и независимост като човек, която проистича от нейната дълбока вяра в Бога, на която всички ние, които я познаваме, многократно сме били свидетели, и на нейната наистина способност да вижда нещата в тяхната цялост, стратегически, а не на парче, не сегментарно, така както много пъти се случва и сред някои практици, юристи. Тоест Мария винаги е виждала цялото. И това я отличава като юрист и като човек. И се е грижила за това цяло. В нашия случай за единството на българската църква, за което тя е способствала, смея да твърдя, много през всичките тези години, с всички експертни становища, които тя е предоставяла на Светия Синод. И това вече 20 годишно служение, то винаги е било напълно безкорисно, със съзнанието, че тя служи на Бога. Това, което споменава и вътре в предговора на тази книга, която всеки от вас в края на премиерата ще може да получи с автограф от автора, а именно, че тя, когато като студентка в юридическия факултет на Софийския университет, е дала обет, че след като завърши, ако Бог ѝ помогне да завърши, тя ще служи на църквата, ще даде своите сили за безкорисно служение на църквата, нещо, което тя върши вече повече от 20 години. Бих искал сега да дам думата на Негово Светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Даниил, за приветствие. Ваши високо преосвещенства и преосвещенства, уважаеми господин председателю на Българската академия на науките, не виждам къде е. Уважаеми господин заместник председател на Народното събрание, уважаеми представители на българската държавност, институциите, академичната общност, боголюбиви отци и майки, драги гости, обични в Господа, братя и сестри. Уважаема госпожо доцент доктор Кьосева, с особена радост днес представяме книгата «Гражданско-правен статус на Българската православна църква» от доцент доктор Мария Кьосева.
Това е нейната докторска дисертация, защитена преди повече от 14 години. По отношение на съдържанието на този значим за юридическата наука и за нашата църква труд, ще се изкажат хора, които са компетентни в областта на правото. Онова, което бих искал да се спра накратко, е ролята на доцент Мария Кьосева за Българската православна църква. С нея се познаваме вече четвърт век, от 2000-та година, покрай трудовете й, заедно с преснопаметния наш старец, Неврокопският митрополит Натанаил. Тогава, във времената на злощастния разкол в Българската православна църква, той се беше обърнал към Мария Кьосева за юридическа помощ и съдействие с благословението на преснопаметният наш първоиерарх, Негово Светейшество патриарх Максим, за защита на правния статус на Българската православна църква, Българска патриаршия, както и за законното право на собственост на Българската православна църква върху завзети от разколниците храмове. От тогава до днес, вече 24 години, аз съм свидетел на безкорисните, самоотвержени, жертвоготовни трудове на Мария Кьосева за устояване интересите на църквата. За изясняване на юридическия статус и защита на Българската православна църква, за изграждане на цялостна юридическа стратегия за мястото и ролята й в българският правен свят. Никога няма да забравя дългите часове и дни, в които Мария Кьосева проучваше и четеше задълбочено за всеки отделен юридически казус, свързан с БПЦ. Тя е човекът, който заедно с митрополит Натанаил постоянно пътуваше в страната и в чужбина, в търсене на решение за този съдбоносен за църквата период. Тя подпомагаше с всичките си сили нарушения тогава диалог между държава и църква, за да бъде този диалог възстановен, а на БПЦ да бъде признат подобаващия си и единствено оправдан канонически и юридически статус на субект на правото по закон екс леге. Мария Кьосева винаги е мислила в перспектива и е виждала нещата цялостно. Бих искал да изтъкна няколко качества, които според мен най-точно описват Мария като специалист, юрист и човек. Това са компетентност, независимост и безкорисност. Безспорен факт, който се потвърждава на практика от присъствието на всички вас, изявени учени и практици в областта на правото, е, че доцент Мария Кьосева е един високо подготвен специалист, доказан експерт по въпросите на църковно-държавните правоотношения. Нейните експертни становища в качеството на юридически съветник на Светия Синод на Българската православна църква, които са многочислени и които тя съставя и предоставя на Светия Синод с чувство на отговорност вече повече от 2 десетилетия, са били винаги от изключителна важност за църквата. Ролята за юридическото преодоляване на разкола е много голяма. Съществена е ролята и по отстояване на православието като традиционно изповедание в Република България, според духа и буквата на Българската конституция. Многобройни са случаите, в които Мария Кьосева чрез своята юридическа експертиза оказваше решаващо съдействие на Светия Синод. От изработването на стратегията за връщане на завзетите от разколниците храмове и манастири, съдействието и чрез становища по закона за вероизповеданията, включително за последните изменения в него, както и за многобройни казуси на отделни митрополии, църкви и манастири. Мария Кьосева винаги е била на страната на правдата, на истината и на доброто, на страната на Христовата църква. Важна отличителна черта на доцент Кьосева като юрист е нейната независимост или по-църковно казано добросъвестност, честност.
Тя винаги се е водила преди всичко от повелята на своята съвест, без да се бои, защото винаги е помнила, че съвършената любов пропъжда страха. Това за всеки човек е важно, а особено за онези човеци, които работят в областта на правото. Мария Кьосева е човек с голямо сърце. В служението на църквата тя винаги е проявявала изключителна безкорисност. Всичко, което тя е правила през тези 25 години за църквата, е напълно безвъзмездно. Тя никога не осребри своята компетентност. Това е резултат от нейната дълбока вяра и благочестив живот. Бог винаги ѝ е помагал чрез всички житейски трудности и е просвещавал за нейното служение като юридически съветник на Светия Синод. Заради нейния благочестив живот, заради нейната отдаденост на църквата и на Бога, заради нейното упование на Бога и Неговата правда. Каквото и да се каже за приноса на доцент Мария Кьосева за Българската православна църква, ще бъде малко. Тя е голямо благословение и украшение за нашата църква. Бих искал да изкажа моите най-сърдечни благодарности и признателност на доцент Кьосева. За нейните дългогодишни и самоотвержени трудове, на които сме свидетели и на които знаем с каква цена в личен план са извършвани. Бих искал да благодаря на всички съработници на Божията нива, които допринесаха, за да се стигне до тази премиера. Някои от тях са тук и ние ще имаме възможност да чуем техните споделени мисли и впечатления за този значим труд и за неговият автор. Благодаря на всички вас, че уважихте днешната премиера. Специално благодаря на Негово Високо Преосвещенство, Пиристерският митрополит, професор доктор Григорий Томас, който има изключително участие и съществена роля в преодоляването на разкола в Българската православна църква, който си е сътрудничал с, и по-скоро ние сме се сътрудничали с него и сме ползвали неговата експертиза по канонично право. От дълги години познат на автора. Благодаря му за това, че дойде специално за тази премиера да бъде сред нас. Божията благодат да бъде върху всички нас. Амин. След приветствието на Негово Светейшество бих искал да поканя съветника на президента на Република България, доцент Славов, за да прочете поздравителен адрес от президента. Ваше Светейшество, Ваше Високо Преосвещенство и Преосвещенства, уважаеми господин председател на Българската академия на науките, уважаеми господин заместник председател на Народното събрание, уважаеми конституционни съдии, уважаеми госпожи и господа, за мен е висока чест и голяма радост да поднеса поздравителния адрес на президента на Република България, господин Румен Радев, до доцент доктор Мария Кьосева. В адреса се казва, че президентът господин Радев поздравява доцент доктор Кьосева искрено и с голямо уважение
за значимото проучване на устоите на родната ни църква, за огромния труд и всеотдайните усилия да изследва всички страни на нейния духовен път. Президентът заявява, че обстойният анализ на отношенията между църква и държава е особено полезен за съвременното обществено развитие на нашата страна и за православието. Благопожелава на доцент Кьосева и занапред да продължава да работи с вяра и посветеност за преуспяването на нашето Отечество. Заедно с това, той изразява своята увереност, че тя ще бъде здрава, изпълнена с много сили и енергия за нови научни и академични успехи. Днес сред нас тук, както вече спомена Негово Светейшество, специално за премиерата на доцент Кьосева, е митрополита на Перистери от Гръцката православна църква, професор доктор Григорий Папатомас, преподавател по канонично право в Богословския факултет на Атинския университет и в Православния богословски институт Свети Сергий в Париж, който е помагал на българската църква и за което и днес беше награден с най-високото отличие на българската църква, с ордена Свети Йоан Рилски първа степен, за което използвам случая и тук да го поздравим за това голямо отличие, за неговата помощ и съдействие на българската църква. Ваше Високопреосвещенство, заповядайте. Μακαριότατε, Ваше Светейшество, Άγιοι Αρχιερείς και Συνεπίσκοποι της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Βουλγαρίας, Ваши високопреосвещенства, преосвещенства са епископи от Светия Синод на Българската православна църква, αγαπητοί εκπρόσωποι της Βουλγαρικής Πολιτείας, скъпи представители на българската държава, αγαπητοί συνάδελφοι του νομικού και του θεολογικού κόσμου στα πανεπιστήμια της Βουλγαρίας. скъпи колеги от юридическия и богословския свят на науката, Κυρίες και κύριοι, дами и господа, πριν απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω για αυτήν την τιμή και έκπληξη που μου εφύλαξε η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Βουλγαρίας και ο Μακαριότατος να μου δώσουν και να με τιμήσουν με τον τίτλο αυτόν τον ανώτατο του Αγίου Ιωάννη της Ρήλας. Преди всичко бих искал да благодаря на Ваше Светейшество и на членовете на Светия Синод за тази чест и изненада, която ми подготвиха, удостоявайки ме с най-високия орден на Българската православна църква, Свети Йоан Рилски първа степен. Τους ευχαριστώ από καρδιάς για κάτι που εγώ ήταν πολύ μικρό και εκείνοι με τίμησαν με κάτι πολύ μεγάλο. Благодаря от все сърце за нещо, което аз направих малко, а те ме уважиха и ме почетаха с нещо голямо. Και ερχόμαστε στο λόγο που βρισκόμαστε σήμερα όλοι εδώ, μέσα σε αυτόν τον ωραίο χώρο της Βουλγαρικής Ακαδημίας των Επιστημών. И така стигаме до повода за днешното събитие, да се намираме днес в салона на Българската академия на науката. Που ο Πρόεδρος πριν από λίγο με καλωσόρισε και εμένα μαζί με τον Μακαριότατο και τους άλλους αρχιερείς. И председателя на БАН приветства мен и Негово Светейшество преди малко на входа с добре дошли. Είμαι ευγνώμων που ήρθα σε επαφή με την Εκκλησία της Βουλγαρίας και με την πολιτεία της Βουλγαρίας χάρη σε δύο πρόσωπα.
Благодарен съм и признателен съм за това, че влязах в контакт с българската църква и с българската държава, благодарение на две личности. Στον μακαριστό Μητροπολίτη Νευροκοπείο κύριο Ναθαναήλ και στην Μαρία Κιώσεβα. На блажено почившия невроковски митрополит Натанаил и на доцент Мария Кьосева. Εδώ και 20 περίπου χρόνια. От около 20 години ο μακαριστός Μητροπολίτης Νευροκοπείο Ναθαναήλ ήρθε στη Θεσσαλονίκη και μου είπε ότι υπάρχει μία κοπέλα που σπουδάζει νομικός και θέλει λίγο να ασχοληθεί με εκκλησιαστικό δίκαιο. Преди около 20 години митрополит Натанаил тогава дойде в Солун, потърсиме, намериме и ми каза, че има една девойка, която учи право и която иска да се занимава с темите, въпросите на Българската парусална църква. Και πράγματι συναντηθήκαμε 2 φορές με τη Μαρία, με την οποία καταστρώσαμε την προοπτική της μελέτης και το διάγραμμα της εργασίας που θα έκανε. И действително срещнахме се 2 пъти с Мария и изготвихме план, схема, диаграма, по която да се развива нейната научна работа. Και θα μου επιτρέψετε να κάνω, μακαριότατε, να κάνω χρήση του ιδιώματος του καθηγητή και να πω ότι η Μαρία ήταν μια εξαιρετική υποψήφια διδάκτορας και πολύ συνεργάσιμη. И позволете ми, Ваше Святейшество, да използвам жаргона, който имаме ние в научните среди, че Мария беше отлична докторантка и също така сътрудничеството, координацията между нас беше отлично, безупречно. Γι' αυτό και έκανε μια εξαιρετική εργασία, η οποία είναι μοναδική στο είδος της με το θέμα που διαπραγματεύεται. Затова тя изготви безупречна работа, която е, освен това, единствена по рода си това изследване в българската наука. Μια που κάνουμε βιβλιοπαρουσίαση, θα ήθελα μόνο ελάχιστα λόγια να πω για το περιεχόμενο της εργασίας της. И по повод на днешната премиера бих искал само няколко штрихи да добавя, да спомена. Για να δείτε ένα γενικό κοίταγμα που υπάρχει πίσω ακριβώς από όλο αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι εξαίρετο. За да видите това, което стои зад нейния труд, нейната работа. Την διατριβή της κυρίας Κιώσεβα και τώρα το βιβλίο της τη διαπνούν 3 επίπεδα. Докторската дисертация, вече и книгата на доцент Кьосева може да се раздели на 3 нива. Το πρώτο επίπεδο είναι θεολογικό. Първото ниво е богословско. Το δεύτερο επίπεδο είναι νομικό-θεολογικό. Второто е правно-богословско, юридическо-богословско. Και το τρίτο είναι καθαρό νομικό. И третото е чисто юридическо, правно. Με άλλα λόγια, κατάφερε η Μαρία να συνθέσει και να φέρει σε διάλογο τη νομική επιστήμη με τη θεολογική επιστήμη. Така че Мария Кьосева успя да съчетае богословската наука с юридическата наука. Σε μια συγκεκριμένη πραγματικότητα, τη βουλγαρική πραγματικότητα των σχέσεων εκκλησίας και πολιτείας. В една конкретна реалност, именно отношенията между българската църква и българската държава. Θα πω μόνο τίτλους αυτών των 3 επίπεδων, γιατί δεν θα έχουμε χρόνο να το αναλύσουμε εφόσον θα διαβάσετε το βιβλίο της. Ще кажа само заглавията на тези 3 нива, тъй като нямаме време да влезем в дълбочина. Освен това, вие ще имате книгата и можете там да прочетете. Το θεολογικό επίπεδο, το πρώτο επίπεδο, έχει ως χαρακτηριστικό το πώς βλέπει η Εκκλησία τον κόσμο. Първото ниво, богословското, е как църквата гледа на света. Που σημαίνει έχει μία σχέση χριστολογική, όπως λέμε οι θεολόγοι. Което показва, че, както казваме ние богословите, има една христологическа връзка, христологическо отношение. Είναι το πρώτο κομμάτι του βιβλίου της. Това е първата част на нейния труд. Το δεύτερο επίπεδο, αυτό που λέμε το νομικοθεολογικό,
Второто ниво, което нарекохме правно богословско, αναφέρεται στο γεγονός το πώς ζει η Εκκλησία σε σχέση αμοιβαιότητας με τον κόσμο. как живее църквата в една връзка, едно отношение на взаимност с заобикалящия се света. Το χαρακτήρισα επίτηδες σχέση αμοιβαιότητας για να χαρακτηρίσω τις σχέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στην Εκκλησία και την πολιτεία. Нарочно нарекох тази връзка, това отношение на взаимност, за да покажа отношенията, как гледа църквата на света. Το δεύτερο λοιπόν αυτό κομμάτι ενδιαφέρει τόσο την πολιτεία όσο και την Εκκλησία. Тази втора част засяга или тя от интерес както на църквата, така и на държавата. Και έχει μια εξαιρετική ανάπτυξη η Μαρία μέσα στο βιβλίο της, στο συγκεκριμένο πεδίο των σχέσεων της Βουλγαρικής Εκκλησίας με το βουλγαρικό κράτος. И всъщност тук Мария по блестящ начин е развила този въпрос за отношенията между българската църква и българската държава. Και το τρίτο επίπεδο, το νομικό καθαρά, είναι αυτό που αναφέρεται στο πώς υπερασπίζεται η Εκκλησία την σχέση ετερότητας με τις άλλες οντότητες που υπάρχουν μέσα στο βουλγαρικό κράτος. И в трета част, правната или юридическата, е как църквата защитава отношенията на другост по отношение на другите вероизповедания, т.е. своите права по отношение на другите вероизповедания. Και αυτό το τρίτο κομμάτι, το τρίτο επίπεδο, είναι αυτό που ενδιαφέρει όλους τους πολίτες, τους Βουλγάρους πολίτες στο βουλγαρικό κράτος και ως μέλη της Εκκλησίας. И всъщност тази трета част, тя засяга, интересува всички български граждани като граждани на държавата, а също така и като членове на църквата. Και όχι μόνο εντός της Ορθοδόξου Εκκλησίας, αλλά και εντός των άλλων οντοτήτων θρησκευτικών που υπάρχουν εδώ στη βουλγαρική πολιτεία. И не само членовете на Българската православна църква, но също така и членовете на други религиозни общности, които съществуват в тази реалност в България. Αυτό το τρίτο κομμάτι οφείλω να πω ότι το έζησα και εγώ, καθώς αναφέρθηκε ο Μακαριότατος στην γνωμοδότηση που έκανα για το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων υπέρ της Ιστορικής Εκκλησίας της Βουλγαρίας. И всъщност тази трета част така преживях, тя стана част от моя живот, когато, както каза Негово Светейшество преди малко, се наложи да изготвя експертно становище, за да защитя правата на Българската църква пред Европейския съд по правата на човека. Τελειώνοντας, θα ήθελα να απευθυνθώ και στο θεολογικό κόσμο και στο νομικό κόσμο. Приключвайки, бих искал да се обърна както към богословската, така и към академичната правната общност. Και στον κληρικό, στους κληρικούς, αλλά και στους πολιτικούς της Βουλγαρίας. Както към клириците, така и към политиците в България. Και να αναφέρω απλώς, ειδικά με αυτήν την παρουσίαση που κάνει η Μαρία, βοηθάει το νομικό με τον εκκλησιαστικό κόσμο να έρθουν σε διάλογο και να βρίσκουν πάντα лύσεις. И да кажа, че с своя труд Мария е спомогнала за това богословския и правния мир в България да влязат в взаимодействие, да взаимодействат между си, да влязат в контакт. Αυτή είναι μεταξύ των άλλων η μοναδική συμβολή του βιβλίου αυτού της κυρίας Κιώσεβα. Това е един от приносите на труда на доцент Кьосева. Και μια που ήρθα από την Ελλάδα και ζούμε και εκεί ένα καθεστώς σχέσεων εκκλησίας και πολιτείας, θα ήθελα να πω το εξής. И тъй като идвам от Гърция, където също преживяваме сътресения в промени в отношенията между църква и държава, бих искал да кажа следното. Οι πολιτικοί να μην φοβούνται την Εκκλησία, αλλά να τη στηρίζουν, γιατί είναι ο ιστορικός κορμός του βουλγαρικού λαού.
Нека политиците не се боят от българската църква, а да я поддържат, да я подкрепят, защото тя е историческия стълб, дънер, ствол на българската държавност. Η Εκκλησία της Βουλγαρίας υπάρχει πριν από το κράτος της Βουλγαρίας. Българската църква съществува преди българската държава. Και τώρα η Εκκλησία της Βουλγαρίας συνυπάρχει αρμονικά με το κράτος της Βουλγαρίας. И сега българската църква съжителства хармонично с българската държава. Γι' αυτό θέλω να πω και το δεύτερο, ότι έχει μεγάλο κέρδος η πολιτεία, το κράτος, να στηρίζει την Εκκλησία και όχι να την εχθρεύεται. И затова второто, което бих искал да кажа, е, че българската държава би имала само полза от това да поддържа българската църква, а не да се настройва срещу нея, да враждува с нея. Η Εκκλησία δεν διεκδικεί ποτέ να υποκαταστήσει την πολιτεία. Ποτέ. Никога църквата не е претендирала и не претендира да подчини държавата. Никога. Απλώς δίνει προτεραιότητα στην πολιτεία για να έχουμε, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ήρεμο και ησύχιο βίο και ουσιαστικά στηρίζει την προσπάθεια της πολιτείας αφού ο λαός είναι ίδιος και για την πολιτεία και για την Εκκλησία. Тя отдава приоритет на държавата в областта на държавните въпроси, за да могат жителите, гражданите, по думите на апостол Павел, да живеят тихо и мирно, безупречно. Γι' αυτό συγχαίρω και πάλι για αυτήν την εξαίρετη εργασία της Μαρίας Κιώσεβα, η οποία δίνει υλικό για να υπάρχει μια αρμονία στις σχέσεις Εκκλησίας και πολιτείας. И затова още веднъж поздравление на доцент Кьосева, която дава материал, дава своя принос за това хармонично съжителство между църквата и държавата. Και χαίρομαι που είχα αυτήν την ακαδημαϊκή συνεργασία με τη Μαρία στο ξεκίνημά της και σήμερα καμαρώνω για αυτό το θετικό αποτέλεσμα. И се радвам, че сме имали сътрудничество, своя принос в нейното научно развитие, в началото на нейния научен път и сега се радвам на плодовете от него, научния път. Και δίπλα στην Μαρία κάθεται και ο Αλέξανδρος ο Σμοτσεύσκη, ο οποίος και αυτός όντας σε Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, στη Θεσσαλονίκη, και μένοντας και ερευνώντας στην Αθήνα, συνεργαστήκαμε και εκείνον και παρουσίασε και εκείνος μια εξαιρετική διδακτορική διατριβή. До доцент Кьосева седи Александър Смочевски, който също защити докторат в Гърция, в Солунския университет, идваше и в Атина и така бях негов научен ръководител. Οπότε πρώτα ο Θεός μακαριότατε, σε κάποια άλλη εκδήλωση θα κάνουμε και αυτήν την εξαίρετη διδακτορική του διατριβή σε μια βιβλιοπαρουσίαση ίσως εδώ που δίνει πάρα πολύ υλικό για όλη την Εκκλησία της Βουλγαρίας από άποψη εκκλησιαστικού και κανονικού δικαίου στον 20ο αιώνα. Така че, Ваше Святейство, бих се радвал на следващото представяне на неговия труд, който разглежда отношенията между църквата и държавата през 20 век. Συγχαρητήρια Μαρία και πάλι και όπως λέμε εμείς στα ελληνικά, καλοτάξιδο να είναι το βιβλίο. Поздравления още веднъж Мария и както казваме на гръцки, нека книгата пожена успех. Καλό ταξίδι το βιβλίο. Да пожена успех. Ευχαριστώ. Благодаря. Благодаря сърдечно за прекрасните слова на Негово Високопросвещенство Перистерския митрополит. Надявам се, що се отнася до мен заслужени, що се отнася до Мария със сигурност повече от заслужени. Сега бих искал да дам думата на един изявен български учен, когото всички вие познавате, някои от вас лично, други от вас със сигурност сте виждали, чели, чували в битността му на учени, в битността му, разбира се, на
дългогодишен политик, а сега вече и на конституционен съдия, на член на Конституционния съд на Република България. Давам думата на професор доктор Янаки Стоилов, преподавател в юридическия факултет на Софийския университет. Ваше Светейшество, Ваше Високопреосвещенство и Преосвещенства, академик Ревалски, председател на Българската академия на науките, господин Ганев, заместник-председател на Народното събрание, уважаеми политици, магистрати, учени, госпожи и господа. Надявам се моето слово да допринесе за представянето на забележителния труд на доцент Мария Кьосева, отпечатан в изисканото издание на Зографския манастир. Това е първото по рода си комплексно монографично изследване на правния статус на Българската православна църква. То включва дисертацията по едноименната тема, защитена пред съществуващия тогава специализиран научен съвет по правни науки и утвърден с решение на съответната комисия при Висшата атестационна комисия. Тази едновременно фундаментална и актуална дисертация надвишава и изискванията за получаване на докторска степен по право. Тя дава всестранен анализ на Българската православна църква, като се служи предимно с инструментариума на гражданското право, но и на теорията на правото, конституционното право, сравнителното право и историята. Направена е необходимата връзка между държавното право и закона от една страна и каноничното право и устава на Българската православна църква от друга, по-общо между правно-организационната форма на църквата и теологията. На вашето внимание поставям няколко въпроса, изведени или провокирани от прочита на книгата. Част от тях надхвърлят правната проблематика, защото засягат основите на църквата и нейната роля. Всяка религия, повече или по-малко, има духовна и организационна страна. В християнството, включително в неговата източно-православна версия, се открояват и двете. Отбелязаният факт има две следствия. Едното е първичността на философията и вярата пред организацията, която я поддържа и олицетворява. Това обяснява защо едно от водещите учения за правото го възприема двойствено, като естествено и позитивно, а в частност отличава божествения от човешкия закон. Другото следствие се дължи на формирането и развитието на църквата, които предшестват и съпътстват нейната законова уредба. Това ни помага да разкрием същината на правото, едновременно социална и нормативна, връзката между съществуващо и дължимо, както и недостатъчността на описателното чисто нормативно обяснение на правото. В крайна сметка, църквата съществува не благодарение на закона, а поради философията и вярата, разпространявани от нейните последователи и служители. Вероизповеданията и религиозните организации са самоуправляващи се в съответствие със своите вътрешни правила, но те подлежат и на законова уредба. Държавата и църквата днес са отделни организации, но не в изолирани светове. Загубата на държавност, респективно нейното възстановяване, се отразяват осезаемо върху живота на църквата. Тази зависимост е двупосочна. Падането на България под чуждо господство най-малкото води до загуба на патриаршеския статус на българската църква. Възстановяването на автокефалността на църквата пък е решителна крачка към учредяване на третата българска държава. Изложените в книгата факти ни дават основание с гордост да заявим, че Българската православна църква
въпреки превратностите на времето и тежките изпитания, на които е подлагана, има непрекъснато съществуване вече повече от хилядолетие. Историята е по-сложна, отколкото често ни я представят редица историци и политици. Тя наглед дори съдържа парадокси, като този, че по време на атеистичната власт в България се възстановява патриаршеското достоинство на нашата църква, резултат на продължителни и координирани усилия на ръководствата на църквата и на държавата, като се започне от 1945 година, вдигането на схизмата и предоставяне на автокефалия на поместната православна църква в България и се стигне до 1953-61 година, когато тя отново се въздига в патриаршия. Според конституционната уредба в България от 1947 година до сега, религиозните институции са отделени от държавата. В съответствие с този принцип е една от основните свободи, тази на съвестта, мисълта и избора на вероизповедание и на религия или атеистични възгледи. Тази свобода е сред малкото така наречени абсолютни права, защото не подлежи на законови ограничения при никакви обстоятелства, дори извънредни. Историческата роля на Българската православна църква за духовното оцеляване на българския народ и за формирането на българската нация съответстват на отредената и уникална роля в Конституцията на Република България. Традиционна религия у нас е източно православното вероизповедание. В условията на неолиберален глобализъм тази роля е още по-важна, защото обществото не е сбор от различни идентичности и общности, а нещо много повече. То не може дълго да оцелее без действителни, проверени във времето общочовешки, цивилизационни, включително християнски и национални ценности. Чрез тях Българската православна църква е призвана да укрепва националното единство, националната свяст и българското достоинство. Църквата, особено когато базисни структури на държавата и на политическата организация са в дълбока криза и разделения, може да бъде обединяващ фактор, в който хората търсят упование, а обществото консолидация. Юридически погледнато, Българската православна църква е правен субект, корпоративно устроено юридическо лице, което стои най-близо до сдруженията на гражданите. Според действащия закон за вероизповеданията, Българската православна църква е юридическо лице екс леге, т.е. по силата на закона, а не по регистрационния режим. Нейният специфичен гражданско-правен статус се дължи както на историческата и духовна роля на църквата, която я прави неподвластна изцяло дори на волята на нейните членове, така и на верското единство в православния изток, изразено чрез Вселенската църква. В същото време Българската православна църква осъществява публични функции, при част от богослуженията, участие в държавни чествания и други дейности, които са израз на положението и на традиционно за България вероизповедание. Българската православна църква се изгражда върху принципите на съборност, иерархичност и автономност. В нея действат демократични начала като изборност и представителност. Религията и църквата допринасят за развитието на светското право чрез каноничното право и неговите категории. От своя страна, развитието на обществото и държавата оказват влияние върху функционирането на църквата и мястото й в системата на институциите. Накрая, искам да отдадем заслужено признание на Мария Кьосева, освен за книгата, за цялостната и академична дейност, за ангажираността и с делата на църквата и за нейната почтенност. В Народното събрание като експерт към Комисията по правни въпроси тя работи с еднакво усърдие и висока експертиза при приемането на Гражданския процесуален кодекс, на първи у нас закон за търговския регистър и разбира се по закона за вероизповеданията. Тя посвещава голяма част от своите познания и опит в областта на правото в служба на Българската православна църква.
Затова Мария Кьосева може да бъде пример дори за някои свещеници за вярна, последователна и безкористна служба на Българската православна църква. Нека да й пожелаем здраве, духовна сила и време, за да продължи това дело. Такива хора са необходими и на църквата, и на България. В издаването на всяка една книга, на всеки един научен труд, на всеки един ръкопис, има един човек винаги, чиято роля е незаменима и няма как това да се случи, ако този човек го няма. Това е издателя на книгата. Така, последен поред, но не по значение, ще говори днес издателя на тази книга, библиотекаря на Зографската света обител на Света гора Атон, негово всепреподобие иеромонах Атанасий Зографски. Ваше Святейшество, уважаеми високопреосвещени и преосвещени архиереи, уважаеми представители на държавните институции, уважаема юридическа колегия, уважаеми гости. Първо една корекция. Не аз съм издателя, а Светата ни обител и издател на книгата, както и на останалите книги, които издаваме. Много е радостно за обителта ни, че имахме възможност да съдействаме за изданието на този ценен труд. Това е труд на първопроходец в област неизследвана или много малко изследвана. И затова от много години, от защитата на докторската дисертация на Мария Кьосева, подбуждахме авторката да подготви текста за публикация. Слава Богу, това вече е факт. Това не е книга, която ще има масови читатели, но за сметка на това е четиво, което може много да помогне на своя избран кръг от читатели, а чрез тях, чрез тези отговорни хора на отговорни позиции, ще има положително влияние върху цялото ни общество. Авторката представлява рядко и щастливо съчетание на две основни качества: задълбочен в своята област учен и човек, който живее активно живота на църквата. Затова книгата ще е твърде полезна за юристите, които ще се срещнат в професионалния си път с въпроси, свързани с църквата. На първо място те могат да разберат докъде се простират компетенциите на държавата спрямо Христовата църква и откъде нататък държавните институции не могат да навлизат в пространството на този таинствен богочовешки организъм, чийто живот е наистина таинство. Ще поясня с един пример. В началото на 90-те години бяхме свидетели на един печален църковен разкол, иницииран и подпомаган от тогавашни държавници и представляваните от тях институции, и си спомням как дирекцията по вероизповеданията издаваше присъди, коя е легитимната църква в България. След обнародването на този труд, мисля, че подобни опити за надхвърляне на компетенциите са вече невъзможни, разбира се, при условие на това, че държавните власти и институции са склонни да работят в рамките на законното и да бъдат партньори, а не опоненти на църквата. Освен че показва границите на компетентност, този труд също така показва и начините за адекватно партньорство, адекватен подход към въпросите на православната църква и на различните нейни по-малки институти, митрополии, храмове и манастири. Също така трябва да се каже и това, че книгата ще е много полезна и на църковните водачи от най-различно ниво, започвайки от патриархи и синодални митрополити и достигайки до игумени на манастири, свещеници, председатели на храмове и така нататък. Защото не по-малки са изискванията и към тях да знае добре природата и компетенциите на държавните и църковните власти и да могат адекватно да се справят с неизбежните трудности и въпроси, пред които ще се изправят. В книгата са показани различни модели на църковно-държавни отношения в различни държави с традиционно православно изповедание на населението им – Гърция, Русия, Румъния, Кипър. След това се показва чрез един постепенно задълбочаващ се анализ
каква е правната уредба на Българската православна църква спрямо българското законодателство, разгледана е приложимостта и релевантността на отделни юридически понятия, като юридическо лице на частното и публичното право, корпоративно юридическо лице, правен идентитет и други. Анализът от една страна се прави със страх Божий и внимание към изключителното своеобразие на църквата, която е едновременно тяло Христово, но и институция, съществуваща сред други институции. От друга страна, това е, бих казал, един изключително смел и дълбоко проникващ анализ, който разкрива в голяма яснота правомощията и компетенциите на държавата и църквата като институции и дава изключително прецизна основа за тяхното добро съвместно съществуване в рамките на нашата родина. Поради огромния принос на този труд за едно желано сътрудничество между църква и държава, нашата обител, както казах и в началото, се радва, че със създадените вече издателски умения съдейства за излизането му в публичност. Радваме се също така, че по този начин получава видимост и многогодишната къртовска работа на автора му, заради която доцент Кьосева заслужава признателност и благодарности от двете страни, т.е. както от страна на църквата и нейното ръководство, така и от страна на юридическата колегия и на държавата. Благодаря за внимание. Благодаря на отец Атанаси за приветствието. Давам думата на доцент Даниела Дончева, декан на Юридическия факултет на Пловдивския университет. Заповядайте. Ваше Светейшество, уважаеми академик Ревалски, уважаеми колеги и гости, благодаря на доцент Кьосева, че ни даде възможност на Юридическия факултет на Пловдивския университет да бъдем част от това събитие по представяне на нейният, без преувеличение ще кажа, колосален труд, нейната дисертация, която сега вече е факт като книга, защото тя е изключително ценен колега, учен не само от своите студенти, от всички нас, нейните колеги, но и от юридическата общност. Радвам се, щастлива съм, че тя си позволи първо на себе си да издаде този труд. Освен това, позволи и на всички нас, юридическата общност и духовната общност на обществото изобщо, да се докоснем до тези неизследвани до сега моменти, нито по отношение на държавата, които са свързани с църквата. Нейната работа винаги съм я схващала като изследванията и като своеобразен мост между държавата и църквата и винаги съм се възхищавала от добросъвестността, с която работи и с която извършва своите научни изследвания. Пожелавам ви здраве, пожелавам ви творческо вдъхновение и да продължавате все така да заразявате всички млади хора, студентите ви и всички нас, колегите и изобщо хората с добрината и с позитивизма, който имате, който носите и който разпръсквате. И най-накрая, след като ние говорихме за Мария, сега да дадем думата и на самата авторка. Ваше Светейшество, Ваше Високо Преосвещенство, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, господин Ганев, уважаеми конституционни съдии, уважаеми магистрати, колеги, приятели, монаси и монахини.
Благодаря на Бога за всичко, което ми е дал. Душата ми е препълнена от радост за това, че сте тук и ме подкрепихте. Вълнувам се. Искам да благодаря на моите родители, Царство небесно, за това, че ме възпитаха, че ме научиха да се трудя и никога няма да забравя думите на майка ми, която ми казваше: не ти е съдено да криваш от правия път. Тези думи ги запомних завинаги. Положих усилия, дадах и разум, и душа за този труд. Поклон пред моите учители в правото. Много от тях са тук. Благодаря на доверието на духовенството на Висшия клир, за това, че ми имаше доверие през всичките тези години. Работата по този труд започна много отдавна, както вече се каза, чрез съдействието на митрополит Натанаил при срещата ни в Гоце Делчев с професор Григорио Папатомас, митрополит на Перестири, който е тук, на когото изказвам най-сърдечна благодарност. Работата ми обаче за църквата като юрист започна по-рано. Беше май месец 1999 година, когато чрез един богослов, Янко Никола се казва, потърсих връзка с негово светейшество, патриарх Максим. И тази връзка беше тогавашният митрополит на Софийската митрополия, архимандрит Николай, настоящият пловдивски митрополит. Протосингел, извинете. Той ме изпрати в Светия Синод при дядо Геласий, Царство му небесно, и при господин Стоян Тодоров. Оттам започна моята работа. По-късно дядо Натанаил ме привлече и работихме дълги години съвместно. Надявам се да съм била полезна. Тук са вече митрополити, че дата на митрополит Натанаил тогава бяха иеромонаси, архимандрити, по-късно настоящият български патриарх Даниил, неврокопският митрополит Серафим и врачанският митрополит Григорий, с които наистина се познаваме от IV век. Благодаря за подкрепата и за съвместната ни работа. Специални благодарности на варненския митрополит Йоан, с когото също работихме, докато беше викарен епископ в София и след това варненски митрополит. Благодаря на техни високи преосвещенства, търновският митрополит Григорий, ловченският митрополит Гаврил, които винаги са ме подкрепили в моята работа. Специални благодарности на митрополит Антоний, митрополитът на Западна Европа, който ми позволи да работя и за казуси в Европа и приложението на каноничното право в този европейски ред. И казусите, които бях полезна, беше придобиване на собствеността на храм в град Хага в полза на Западноевропейската епархия със седалище в Берлин. На всички тях огромно благодаря, че ми дадаха шанса да работя за тях. Благодаря на монасите и монахините
без които нямаше да се справя, защото те ми осигуряваха. Тук са монахините от Върчешкия манастир, които ме търпяха с месеци да работя в тяхната библиотека. На епископ Евлоги, игумена на Рилския манастир, благодаря за работата в библиотеката на Рилския манастир. Благодаря и на сестринството в манастира Света Лидия в град Аспровалта. Дано не съм забравила някой. В предговора съм благодарила на всички колеги поименно, професори, които са посещавали Светия Синод, са давали експертиза, колеги адвокати. Всички съм изброила и съм благодарила. Прощавайте, ако съм пропуснала някого. Благодаря ви от сърце. Поклон за вашите молитви. Особено държа да благодаря на това младо момче, което е, на когото е богословската редакция на тази книга, доктор в Солунския университет. Благодаря. Аз благодаря на Мария за доверието. От тук насетне две неща. Пожелавам ви да прочетете тази книга, да не остава тя една от многото книги във вашата библиотека, просто разлистени веднъж. Заслужава си, пътувайки насам от чужбина вчера, имах 7-8 часа и прочетох около 200 страници от книгата още веднъж и се убедих, че тя е много интересна. Не е лесна, но е интересна и си заслужава. Аз вярвам, че живота на тази книга едва сега започва, какъвто и живота на всяка една книга. И от тук насетне ние ще ставаме свидетели на практическото прилагане на всичко това, което е описано вътре в книгата. И второто нещо е, искам да благодаря на всички ви, че дойдохте, уважихте Мария на днешната премиера от близо и далеч. След края днес на програмата, на днешната програма, всеки от вас ще получи подарък една книга с автограф от автора, след което тук отстрани в фоайето е приготвен коктейл в чест на днешното събитие. Благодаря ви!